Ако искате да убеждавате, а не просто да информирате, трябва да говорите едновременно на ума и на сърцето. Ако говорите само с факти, хората слушат с ума си. Ако говорите само с емоция, може да вдъхновите, но няма да убедите. Истинското въздействие идва, когато комбинирате и двете – емоция и информация. Хората не купуват идеи, продукти или решения. Те купуват чувства. Започнете с лична история, с въпрос или с метафора. Това отваря вратата към вниманието. Мозъкът пита: това има ли нещо общо с мен? И се включва. На второ място, това са фактите. Структурирайте ги. 3 ключови точки. Статистика, логически аргумент. Когато вече сте докоснали емоцията, умът е по-отворен за данни. Това е много силна комбинация. Чувства плюс логика е равно на доверие. И завършете с вдъхновяващо послание. Върнете се обратно към емоцията. Какво означава всичко това, което сте казали? Защо е важно? Какво могат да направят хората още днес? Дайте им усещане за смисъл и за движение.